Сега отиваме в едно чудно красиво кътче. Би трябвало да видиш и ти, защото наистина си струва. Еленския Балкан, разбира се. Едно от съкровищниците природни на България. Село Райовци, което се превръща в средище и дори в съкровищница на българския дух и история. Място, което събира творци и туристи, разбира се, от цяла България. Ще разберете защо, какво се случва в Райовци. За 7-ма поредна година в естествената природна среда творци рисуват и ваят огромни каменни блокове, вграждайки образите на легендарни наши езотерици, като Петър Дънов, като Ванга, Преподобна Стойна и още. Отиваме там. Като стигнеш до село Райовци, дъхът ти спира. Зелено, сякаш прегърнато от красивите извивки на Балкана. Тръгваш по малките му улички и разбираш, че си в галерия под открито небе. Навсякъде има произведения на изкуството. Гледаш образите на исторически личности, на хайдути, поети и писатели, на Вълчан войвода, на Левски. Тази година темата на пленера по скулптура и живопис са образите на българските езотерици. Върху белия камък са сътворени образите на Слава Севрукова, дядо Влайчо, Петър Дънов, Вера Кочовска, Ванга. И те ще останат по арт-улиците на Райовци. Аз направих Петър Дънов, може би най-разпознаваемият от всички така наречени, както ги казват, езотерици. Когато разбрах, че ще правя Петър Дънов и седнах на компютъра да прочета някаква информация и се оказа, че същия ден е рожденият му ден. Ние искаме просто да съхраним българско тук в Райовци и да оставим това нещо да като един голям учебник за нашите деца. Имаме така идея. Радостното е, че българин се обръща към българщината. Хората да се запознаят с личности, които не са познавали, които не знаят, които за първ път срещат и виждат. Хората имат нужда от герои, и тук могат да ги намерят и да се запознаят с тях. Пожелание е да сме живи и здрави. И до година пак да сме тук и да направим още по-хубави неща. Другата голяма изненада, която ни чака в Райовци, е, че изкуството тук има публика. Хора, които пътуват от цялата страна, защото чули, че тук се случва нещо хубаво. Бях много впечатлена и съм сигурна, че в България другаде няма такова нещо. А който иска да заобича с още по-голяма сила България, нека да дойде тук. Здраве! И голямо щастие. И да се разбираме. Всички да се разбираме. Да нямаме раздел на съсловието. Пожелавам и да са живи и здрави и да творят. Нищо, че е камък. Това е сила. Живота е борба. А в борбата се ражда истинския живот. И понеже Райовци е магично място, всички, които срещаме тук, искат да пожелаят нещо хубаво на другите хора в цялата страна. Най-важното нещо, което трябва да направим ние българите, е да обичаме не само България, а да обичаме народа й. Да обичаме българите. Най-важното послание е да се обичаме на първо място родопско дълголетие. После македонска вяра и упоритост. Шума ке ядем, комита ке стане. След това шопска мъдрост, самочувствие и чувство за хумор. И никога не забравяйте какво казват шопите в най-трудните моменти. Оти да се косим, като че ми мине. Северняшка предприемчивост, доброжанско трудолюбие и накрая, но не на последно място, тракийско материално благополучие. Амин. Букет от български ценности бяха изброени и чухме ги дано да и вникнем в тях, защото има много смисъл в неща, които някакси, защото са станали клише от